Всеки автор в конкурса «Радост, любов, 21 век» може да участва с един разказ, който не трябва да е по-кратък от две напечатани страници, минимум 5000 знака, нито по-дълъг от 10 страници. Нашия Видински ротари клуб, заедно с Зайчевския ротари клуб, от много години работиме съвместно, гостуваме си по различни поводи, които са организирани от двата клуба. И имахме такова намерение в последните години. Тази година решихме да го реализираме. Инициативата е на ротарианците от Зайчар да се проведат два успоредни конкурса. Единият е на територията на Видинска област, другия на общините около Зайчар. С тази тема сред учениците от 7 до 12 клас. Жури ще избере най-добрия разказ въз основа на изискването за броя на страниците, съответствието на творбата с литературните норми, обогатяването на човешкия дух, език и знание. Конкурса е обявен от 28 септември до 15 ноември да се събират готовите разкази. Вече имаме подадени от някои кандидати. Обърнахме се към училищата и преподавателите по български език и литература да съдействат, да дадат кураж на учениците да участват. След събирането на подадените разкази ще има жури, комисия, която да избере три от тях. Съответно, те ще бъдат наградени. Наградите са за първо място 500 лева, за второ 350, мисля, и 150 за трето. От другите, които не са се класирали на първо, второ, трето място, също ще бъдат отбрани до 10, които да участват в издаването на една сборна книжка от българските и сръбските разкази, съответно ще бъдат преведени на един и на другия език и да се издаде такава книжка, която да може да се разпространява и да се чете. В началото на декември ще бъдат обявени и победителите в конкурса, организиран от двата ротариански клуба. Мисля, че е интересен и темата, и конкурса. Оказа се обаче, че в момента има няколко конкурса подобни на територията на Видин. Дано да се получи добре и да са доволни участниците. Ще бъдат обявени на началото на месец декември, когато Ротари клуб Видин има на 2 декември благотворителен бал, коледен. Тогава ще имаме амбицията да сме готови и да обявиме тези победители в конкурса. Творбите се изпращат на имейла, който виждате изписан, като задължително трябва да се посочат собствено и фамилно име, адрес и телефонен номер на автора.